Здравейте, аз съм Жоро Исаев от строителни ремонти Жоро Исаев. Това е един двустаен апартамент в ЖК Люлин, който в момента е на финна шпакловка, предстои шлайфане. В апартамента се изгради скрито осветление, двустранно. От предната част е като перделък с едно чело, от тази страна е с две чела. Тук е абсолютно същата история. Изцяло беше променена инсталацията, може да се види в предишни клипове какво беше. Стените се изшлайфаха хубаво, турбозорната мазилка беше доста оклепана с какви ли не капки от замазка, от всякакви пръсканици. Тук е кухненския бокс. Де факто той ще стартира някъде от тук, но съм застъпил по около метър. Тук също ще има шкаф от тази страна. И затова беше желанието на клиента да не се шпаклова зад кухнята, което и нямаше и смисъл, нали? Все пак е шпакловано с фюгенфюлерена ръка навсякъде. Всички ъгли са композитни. Навсякъде са монтирани на външните ъгли. Инсталацията беше изцяло променена. Друго какво? Последното, което беше, направихме саморазривна замазка, то се вижда все още има влага от нея. Нали? И затова всъщност и прозорците са разлепени, за да може да се вижда, защото с фенерите, като се местят, няма къде да се поставят. Самозаразивната замазка иска всичко да е празно и да е изчистено. И сега предстои шлайфане, обезпрашаване. Ето ги там уникалните инструменти за обезпрашаване. И грундиране и боядисване. Това ще е вече следващия клип. Това е за сега от мене. Ако ви харесва, посетете сайта ми Строителни ремонти Жоро Исаев или YouTube канала ми Жоро Исаев Строителни ремонти. Чао, чао!